Вики, аз се върти и да те снимам. Давай, мамо, давай. Дай да покажем на тати как се въртиш. Браво, малчи. Деле. Хубаво ли е, мамо, в басейна? Я ела насам, Вико, я ела, че отиваш на дълбокото. Дай ръчичка на мама. Дай ръчичка, миличка. Дай. Дай, мама, ръчичка. Я да видим баба къде ще те заведе. Я да видим баба къде ще те заведе. Виче, ела, миличка. Много да дълбоко отиде, бабе. Много да дълбоко отиде, слънчето. Къде ще дойдеш, баба? Къде го води баба? Къде го води баба? На плиткото, на плиткото, на плиткото баба го води. Я отивай при тях. Можеш ли да плуваш, Вико? Айде отивай при тях. Плувай. Как да отивай при Браво, мама.